Радвам се, че толкова хора са събрали да си говорим за събития с давност вече над 100 години. Аз съм бил на много представяне на книги. Обикновено съм бил от другата страна, не като представяш своя книга, и сега се чувствам малко особено в тази роля, която трябва в едно определено кратко време да споделя с вас най-важното това, с което съм се занимавал в продължение на, както стана въпрос, 4 години. Това е почти изцяло едно към едно с това, което съм защитил пред научна комисия като докторска дисертация. Мислих много как да премине днешното събитие. Реших, че може би не е добре да бъде изцяло под формата на монолог, аз да ви разказвам съдържанието на книгата, още повече, че тя излезе вече преди няколко месеца. Обикновено, когато излезе нова книга, се правят такива представяния веднага след нейното издаване, но така се случи, че от издаването на моята книга вече минаха няколко месеца. Вече тя е достъпна и може да се купи, така че предполагам повече от вас е чели, нали така? Така че биха могли да вземат компетентно отношение по темите. Интересно е, че така случайно се получи, че именно в сградата на Съюза на българските журналисти се случва това събитие, тъй като, както стана дума, едно от моите образования помогли ми много в моя житейски път на развитие, именно образованието в областта на журналистиката. Така че има някаква историческа връзка в това, че моята книга днес може да се представи за първ път именно в сграда, носеща това име. Разбира се, трябва и аз да дам заслужението на издателя, издателство Книжен плъх, и най-вече на доцент, вече професор Александър Сивилов, който ми беше научен ръководител по време на изготвянето на този труд, тази дисертация, която аз трябваше да напиша. За съжаление, той, както тези, които следят неговата активност, знаят, има много задачи и не успя да присъства днес, но съм сигурен, че ще успеем да се задълбочим в проблематиката на Първата световна война и без него с достатъчна дълбочина. Когато започвах да се занимавам, започвах моята дисертация, това беше 2018-2019 година. Още тогава беше така, всички въпроси, свързани с Русия, война и така нататък, бяха щекотливи вече, но не предвиждах аз, че с течение на моята научно-изследователска работа ще стане още по-щекотлива темата за Русия и войната. Така се случи, като за съжаление това не помогна от чисто научно-изследователско-академична гледна точка на моят труд. Може би знаете, за написването на една научна дисертация трябва да се използва определен тип литература, източници. Във връзка с това аз бях предвидил мое пътуване в Руската федерация, където да мога да изследвам архивни документи, свързани с изследваната от мен тема, поради независещи от автора на книгата обстоятелствата, това се стана невъзможно. Първо се случи така наречената COVID-пандемия, стана трудно да се пътува от едно место на друго. Веднага тъмън се бяха поуспокоили нещата по този въпрос и се случиха други международни събития, които затрудниха пътуването между България и Русия и академичните връзки между българските и руските университети. Така че със сигурност, ако трябва да говорим за някакви недостатъци на моите изследвания, биха могли да бъдат търсени там. Но за сметка на това съм се старал да го компенсирам с всичко друго, което е възможно да бъде открито или през разстояние, или от интернет, или в българските държавни архиви. Всъщност в българските държавни архиви успях да намеря достатъчно информация и източници, които да ми дадат допълнителни елементи от картината на изследвания от мен въпрос. Първата световна война винаги за мен е била нещо много, много интересно. Винаги ме е впечатлявало скоростта, с която се променят въобще целият свят в основните участници в тези събития. Тоест, основните държави в Европа най-вече, преди и след Първата световна война, има доста големи съществени разлики.
Първата световна война, според някои автори, има такъв термин се използва в историческата наука, дългия 19 век. Тоест, историческите епохи не като такива процеси, които имат начална дата и край 1 януари съответната година, а такива, които прекъсват в следствие на големи и мащабни събития и промени. И именно това е такава промяна и избухването на Първата световна война, която слага на края на този дълъг 19 век в кавички, в смисъл на много десетилетия на развитие на Европа, най-развита част от света тогава, по определен начин, който би могъл да се разглежда като възходящ. И това възходящо развитие става въпрос за много открити в областта на науката, в областта на медицината, в всички сфери на живота. И това създава такива впечатления у хората, че войните са нещо от миналото, нещо, което не би могло да се повтори. Последната голяма война преди Първата световна в Европа, това са Наполеоновите войни, от които са минали вече от първо достатъчно поколения. Второ, техническите средства, с които се води война, са се променили до такава степен, че правят аналогиите между такива събития с такава разлика във времето трудни. И това е едно от обясненията, защо по такъв начин се стига, че много хора откликват на призивите за участие в Първата световна война, подвежда се по тези патриотични призиви за защита на Отечеството. Общо взето слага край на Първата световна война на това, което се нарича в други исторически източници красивата епоха. Тогава френски език е бил основен, както сега, или може би доскоро беше английски език, Бел епок. Целият период, втората половина 19 до избухването на Първата световна война, известна като красивата епоха, време, на което по-скоро, въпреки различни сътресения, разбира се, в Европа се наблюдава по-скоро прогрес, включително и най-низшите слоеве на тези държави. От една страна благодарение на тези борби, които се случват в Европа, от друга страна благодарение на възможностите, които предоставя все пак колониалните държави да извлекат определен ресурс, който да пренасочат към метрополите, но дори за представителите на унеправданите кръгове в Западна Европа, постепенно започва да се отвоява първо, например, 8-часовия работен ден. Той намалява първо на 10,5 часова работен ден, след това се стига до постепенно намаляване на работния ден, придобиване на едни или други придобивки. И това се отразява до голяма степен и на, ще стане въпрос след малко, и на тези социалистически движения, които се предполага, че представляват именно тези слоеве на обществото. Много литература имаме по въпроса, може би това през последните 110 години е една от темите, за които най-много е писано. Защо избухва Първата световна война? Кой е виновен за избухването на Първата световна война? Могло ли е да бъде избегнато избухването на Първата световна война? Като това ражда само по себе си безброй спекулации, такива проявления на алтернативната история, какво би се случило ако... Аз по-скоро избягвам да разсъждавам в тези направления, тъй като още ми се е набило в главата още от гимназията. Моята учителка по история много пъти ми повтаряше: в историята няма ако. Много пъти. И аз, следвайки този принцип, гледам да не спекулирам с историческите факти. Още повече с това, което се е случило в тези събития, е достатъчно интересно, за да се изследва то, какво се е случило и защо се е случило, отколкото да се занимаваме с какво би станало ако, например, австро-унгарския престолонаследник пътувал по друг маршрут, например, или нещо такова. И именно защото винаги ми е било интересно контраста между преди и след Първата световна война, в рамките на дори на едно поколение, на няколко години, колко се променя света. Естествено беше моят интерес да се насочи към Русия, където тази промена преди и след Първата световна война категорично е най-голяма. Русия започва своето участие в Първата световна война като монархия от почти абсолютен тип, с изключение на определени институции, които функционират след 1905 година и Първата руска революция. Но до такава степен се преобразява Русия само за 2 години и половина, когато монархията престава съществува. След това
в рамките на още 1 или 2 години, когато се свършва още една революция и се обявява там такъв обществено-политически строй, какъвто до тогава не е имал никъде другаде. Така че от една държава, която се смята за най-изостаналата от великите сили в Европа, изведнъж на 1/6 от човечеството се стига до там, че се развива някаква друга обществена система, която не е била до тогава и има претенции да освободява човека от експлоатацията въобще. И винаги е много интересно как това се случва толкова рязко, още повече в една държава, която има много сериозни проблеми с образователната система, въпреки усилията, които са правени в навечерието на Първата световна война по времето на последния руски император Николай II. Въпреки това Русия продължава да бъде една от изостаналите държави, има сериозни социални проблеми. Крепостничество, макар и отменено вече над 50 години преди 1914 година, неговите остатъци продължават да тегнат над руското село най-вече. Първоначалната идея на моята дисертация беше да обхваща периода от избухването на Първата световна война до сключването на Брест-Литовския мирен договор, когато реално Русия излиза от войната. Това би го направил най-така хронологически погледнато в пълнота разгледан въпроса. Само че в процеса на работа се наложи да преразгледам този мой възглед, как би трябвало да изглежда този труд. Оказва се, че вътре в самата тема за причините за влизането на Русия във войната и тези сили, които са противопоставени на този процес, съдържа в себе си много поделементи, много подтеми, които заслужават да бъдат разгледани. Ако прочетете, разбира се, може да видите, това са и национални въпроси, и икономическите развития, и политическата система, и личността на хората на най-високи нива, които са били в тази държава. Така че хронологически обхват в случая стана жертва на по-широк спектър от теми, които са разгледани вътре. Разбира се, това е специфична литература, както всеки научен и дисертационен труд. Разбира се, би могъл да бъде много интересен на студенти, ученици и всички хора, които занимават с нова и съвременна история, история на Първата световна война, история на Русия. Но за нормалната аудитория, която не е навътре в тези въпроси, вероятно много подробности биха им се сторили излишни и в твърде много. Така както има много голяма литература посветена на въпроса въобще защо започва Първата световна война, какво е поражда, би ли могла да бъде избегната, кой е виновен, аз се сблъсках с още по-конкретен въпрос, защо Русия влиза в Първата световна война. И там отговорите се оказа, че не са съвсем очевидни, т.е. съществува известна проблематика във връзка с това. Това, което отличава Русия от другите велики сили в Европа, които водят тази война, е, че Русия най-скоро преди тях води голяма сравнително война, т.е. става въпрос за руско-японската война, която изненадващо губи. Което води, разбира се, до избухването на Първата руска революция, до сериозни сътресения вътре в самата държава. Но това поставя редица въпроси относно актуалността на политическото устройство на тази държава, доколкото е в крак с времето в началото на 20 век. Разбира се, започват определени реформи, започва усилено опити, все пак тази относително аграрна и селска страна, да се индустриализира, създават се определени индустриални зони в няколко региона в Русия, най-вече в западната част. Но това поражение от Япония поставя под въпрос въобще статута на Русия като велика сила в тази държава, според някои автори. Тоест, тъй като тази индустриализация се случва до голяма степен с чужди капитали. В Русия се инвестират английски, американски и най-вече френски. И най-вече френски капитали, с които се правят опити и това изоставане на Русия да бъде наваксано. Само че тези капитали, разбира се, не идват безвъзмездно и много изследователи акцентират на тази зависимост, която получава Русия във връзка с тези инвестиции в нейната икономика и оттам причините за влизането в Първата световна война по този начин. Нещо повече, когато избухва Първата световна война, може би повече от вас знаят,
Германците реализират и се опитват да реализират така наречения план Шлифен, т.е. те предвиждат война на два фронта, от една страна срещу Франция, от другата страна срещу Русия. Като те знаят много добре, че на Русия е необходимо повече време за да извърши мобилизация, да се подготви за тази война. И този германски план съдържа след кавична атака срещу Франция през Белгия, нарушаване на суверенитета на Белгия, докато се извършва тази руска мобилизация, да бъде победена Франция и след това тези всички сили да бъдат насочени за побеждаване на врага на изток, Русия. Този план започва да се реализира, когато избухва Първата световна война, само че тогава френските съюзници на Руската империя оказват натиск да се форсира мобилизацията в Русия и не съвсем до край извършена и подготвена тази мобилизация, да извърши една атака в източна Прусия и тази атака в източна Прусия всъщност да спаси Париж от германското нахлуване. И тук няма да влизаме в сценария ако еди какво си не се било случило, нали? Но в това, което е сигурно, че в голяма част от обществото в Русия остава впечатлението, че Русия е влязла в Първата световна война поради своята зависимост от френските съюзници и е вкарана включително в тази офанзива в източна Прусия, която завършва катастрофално за Русия, само и само да спаси Париж. Това го казвам в контекста на елементите, които трябва да ни обърнат внимание откъде тръгва тази голяма вълна на недоволство срещу участието на Русия в Първата световна война, тъй като Русия е първата голяма държава от Първата световна война, която на практика не успява да я продължи. Още след по-малко от 3 години се случва февруарската революция. Едно от основните искания на хората, които участват в нея, е искането за мир, за прекратяването на участието на Русия в тази война. Разбира се, в началото има известен ентусиазъм. Каузата за защитата на славянския православен сръбски съюзник срещу агресора на Австро-Унгария, разбира се, буди известни симпатии, но само до известна степен. Този патриотичен подем в общи линии се ограничава до големите градове. В провинцията, в селата и малките населени места се наблюдава по-различни настроения. Една от причините, разбира се, е, че основният състав с хората, които трябва да бъдат изпратени войници и да жертват живота си за така поставената кауза, именно от селските райони. Като на този момент бих искал да обърна внимание един друг такъв проблематичен момент, който е за характера на Първата световна война като война от такъв тип, който до тогава не е познат в човечеството. Тоест това война, абсолютна и тотална война, която изисква концентрираните и организирани усилия на всички живущи в тази държава. Включително и тези, които отиват на фронта, включително и тези, които остават в тила. Тоест за целите на успешното провеждане на военните действия в събития от такъв мащаб като Първата световна война, много е важна за първ път в историята до такава степен идеологическата обосновка на това защо воюваме, не само ти да се обосновеш достатъчно добре, но да успееш да убедиш и жителите на твоята държава, че трябва да поемат тези рискове, незгоди и трудности. Като тогава, разбира се, очаквало, че войната ще продължи най-много до Коледа. Ако избухва през лятото на 14-та година, И между другото и в двете воюващи страни си представили как на Коледа 14-та година ще посрещат в своите домове вече победили. В Русия се наблюдават известни трудности с идеологическата обосновка на тази война. Една от причините е неграмотността в Русия, която е в много... Аз съм цитирал съм статистики с доста по-големи размери, отколкото в другите воюващи държави. Друга характеристика е, че все пак териториално Русия е много голяма държава и има затруднени комуникации, железопътните линии не са достатъчно развити и се оказва, че голяма част от мобилизираните милиони руски войници не познават, не са виждали нищо друго, освен своята околия, своята губерния. И дори да могат да дадат отговор защо отиват на война, се оказва, че не познават нито основни елементи от руската държава, като химна, знамето как изглежда, големите гробове как се казват. Знаят, че има цар, който как се казва до там.
но определено все още голяма част от руското село не е влязло в тази историческа епоха на национализъм, която в национализъм в строгия смисъл на думата. Да се стига до куриозни моменти, в които такива военачалници руски остават такива спомени от свои беседи с подчинените им войници, в които обсъждат причините, защо воюваме, каква е тази война, която водиме. Има се стига до такива куриозни комични ситуации, в които войниците не могат да дадат ясен отговор на това, защо се води тази Първа световна война, защо не трябва да умираме. Дават отговори от сорта на германския кайзер се скарал с английския крал или нещо такова, включително и такива цветущи изрази се използват. Друг проблем с идеологическата нагласа на хората да участват в тази война, особено в определени райони, е така наречен национален въпрос в Русия. Да, дори има две думи за руснак, руски и расийски, които означават различни неща. Едното се разбира като руснак в тесния смисъл на думата, друго като жител на Руската империя. Особено в тези райони, в които се водят военните действия в годините на Първата световна война, голяма част от населението не е от така наречените великоруси, както се пише в българската литература, т.е. военните действия се водят в територии, които са населени с поляци, евреи и такива хора с немски произход, които живеят в територията на Руската империя. Разбира се, много от тях не са били изначално нелоялни настроени към официалната власт, но самите власти гледат на тях с недоверие и се стига до напрежение, особено що се отнася до еврейското население. Знаете, в началото на 20 век се случват редица погроми срещу това население и това не създава така допълнителни условия тези хора, които живеят в рамките все пак на Руската империя, да чувстват тази държава като своя и да чувстват необходимостта да я защитават и да се бият за нея. По-скоро има обратен ефект. Много такива евреи и хора в Полша са склонни да сътрудничат на противниците на Руската империя, които му обещават, разбира се, някакъв вид автономия или освобождение. Също се случва с жителите на балтийските региони, които носят немски имена, които нямат по-голямата част нищо общо нито с Германия, нито с Австро-Унгария, нито говорят на немски. Това са хора, които живеят там още от много десетилетия преди тези събития. Но с избухването на войната, срещу тях започват репресии, организират се, затварят им се магазините, други такива разни работилници се запалват и така нататък. Стига се до леко комичната ситуация, в която дори самата столица на Русия трябва да си смени името, за да не звучи на немски. Петербург става Петроград, за да се подчертае особеността на руски язик, на руската държава, че т.е. един вид делото дори на Петър Велики по някакъв начин е поставено под съмнение именно поради актуалните събития. Друга причина, която способства развитието на такива антивоенни движения скептични към участието на Русия в войната, разбира се, е личността на царя, царското семейство и хората, които се въртят около него. За самия цар има много литература, спекулира се за неговите лични качества. Някой казва, че бил слаб държавник, нерешителен. Трудно е да се каже личните качества на човек загинал починал преди толкова време, какви точно са били. Но има опасения в тази връзка и най-вече за ролята на неговата съпруга, императрицата, която на всичкото отгоре е германка. И с започването на Първата световна война това се оказва непопулярно. Говорят се слухове дори сред приближение на царското семейство за връзки на императрицата с противника на Русия в Първата световна война. Да не говорим, че времето било такова сред най-високите кръгове на аристокрацията, на висшите слоеве на обществото. В този период, не само в Русия, е модерно
да се търсят различни видове гадатели, лечители, въобще хора, които обясняват съвремието и така, обективните материални събития, не съвсем с рационални елементи. Разбира се, най-популярният образ в това отношение е монаха Разпутин, за който също съществуват безброй митологеми за неговата роля и така нататък, но той не е единствения в това отношение. Преди него има други, т.е. има такова търсене сред тези среди за някакъв вид мистичност, говори се за тъмните сили. Това, разбира се, с избухването на войната допълнително се засилва като тенденция. Някои автори стигат до там да твърдят, че едва ли не, особено след като император Николай II става главнокомандващ 1915 година, заминава за фронта, едва ли не Разпутин в тила сам е управлявал цялата държава, ръководил. Това няма категоричен отговор по този въпрос, не може да се докаже материално. Това, което е сигурно, че в много среди и сред народа се говори, че това е така. Разбира се, знаем как вървят слуховете и жълтата преса, как могат едни определени връзки на царското семейство и на императрицата с някакъв определен човек да бъдат превеличени, да се създаде жълтения, да се възможни слухове да се създадат в тази насока, но в крайна сметка тези слухове в комбинация с неуспехите на фронта не допринася за престижа на официалната власт и на заставането на целия народ зад нея за защита на отечеството и за преследването на целите в Първата световна война. Споменах за материалните затруднения. Русия започва Първата световна война изключително неподготвена, освен всичко други в материално отношение. Липсват снаряди, липсват пушки. Войниците, които се изпращат на фронта, имат такива сведения, се обучават с дървени пръти как да маршируват и да държат оръжие. Има инструкции как да се събират на пушките на умрелите. Разбира се, Първата световна война е събитие, за което никоя една от воюващите сили не може да бъде изцяло подготвена. Никой не може да бъде подготов за нещо от този род на базата на предишния исторически опит в предишните войни, в предишните исторически събития, но прави впечатление, че все пак от всички държави Руската империя от великите държави най-големи затруднения изпитва в това отношение и на това това е една от причините. 1915 година през лятото се случва така нареченото голямо отстъпление или велико отстъпление, в което много сериозни територии, които са били в Руската империя преди това, са отстъпени на германците, което много зле повлиява на морала от една страна на фронта, от друга страна на хората в тила, които също са длъжни да изтърпяват огромни лишения, свързани с тази война, недостиг, криза, което ни води към следващия елемент на това, което аз бих искал да споделя с вас. Всъщност, какво се случва с тези хора, които преди войната застават на такива пацифистски, социалистически, интернационалистически позиции. Как изведнъж, въпросът не стои само за Русия, разбира се, и за другите държави, но как толкова лесно се стига до избухването на тази война и до включването на Русия в нея, при наличието на все пак такива сериозни организации. Това е въпрос, един от въпросите, които най-много време и усилия и изследване ми отне. В Русия има голяма традиция на такъв своеобразен пацифизъм. Има такъв пацифизъм, който навлиза в началото на 20 век във връзка с разпространението на либералните идеи от Западна Европа. Това е едно на ръка. Павел Милюков, партията на кадетите, който после става от най-големите привърженици на войната. Но има и такива елементи, които са характерни специално за Руската империя. Има различни полурелигиозни, полуанархистични движения, има духоборци, менонити. Най-популярна може би е религиозната група на последователи на писателя Лев Толстой, така речете толстоисти, които са някаква смеса между такъв селски анархизъм и полурелигиозна мистика. До толкова е бил популярен Толстой и неговите последователи, че властите не посмяват дори, въпреки че са недобре настроени към неговите идеи, не успяват по никакъв начин да го репресират и по-скоро се страхуват от евентуалните последици, които биха могли
да се случат. Либералната пацифистка общност банкротира с 1914 година поне в Русия. Някои от най-дейните представители застават на позиции на защита на царската власт и на участието във войната. От толстоистите някои от тях извършват определени демонстрации и отказ от участие в бойни действия, в мобилизация и в снабжение, но тяхната роля се оказва не е достатъчна, не успява да се разпространят до такава степен, че да повлияят по някакъв начин на усилията на Руската империя в участие в войната и нивата на мобилизация в 1914 година са сравнително големи. Другият тип противници потенциални на участието на Русия в тази война са така наречената лява радикална опозиция, която се състои от много елементи. Става въпрос за есери, меншевики, болшевики, анархисти, които аз съм разгледал доста подробно. Ако ви е интересно, може да обсъдим и за тях, които с избухването на войната, в много от тях настъпват разцепления, най-вече в партията на есерите и в партията на меншевиките. Разстъпва разцепление какво да се прави, дали да се подкрепи собственото правителство пред угрозата държавата да бъде завладяна от чужда държава, от чужд империалист, или да се отстоява антивоенната позиция, каквато е била декларирана преди избухването на войната. Сега хората, които са живели в началото на 20 век, нали, много от тях са гледали разумно и рационално на събитията. Знали са, че се готви такава война и въпросът за войната е бил тема на различни конгреси, симпозиуми, най-вече с участието на тези споменати социалистически групи, движения и организации. И в огромното множество от тези документи и резолюции, които се приемат във връзка с предстоящата война, се казва как, ако избухне такава война, ще организираме обща стачка с всички народите, участниците в тези партии от различни държави, така и така, но когато се стига до реализация на тези принципи, се оказва, че това не е толкова лесно за изпълнение. Много от тези социалистически, социал-демократически организации приемат позиция, така наречената, поне в Русия се нарича оборонческа позиция, т.е. на отбрана на собственото отечество пред чуждото. Тези принципи, които са декларирали много от тях преди това, минават на заден план, като най-интересен е казуса с анархистите, които поне формално и на теория, и следейки идеологическото им развитие, би изглеждало да бъде най-логично те да бъдат най-малко склонни да подкрепят руския авторитаризъм, руската авторитарна държава в борбата и срещу други държави. Но дори там в средите на анархистите се намират хора, които застават на такива патриотични позиции. Това, което най-много обърква последователите на тази идеология, са действията на Пьотър Кропоткин, който е нещо като светило, икона, баща на руския анархизъм, който, намирайки се в емиграция във Франция, изпраща оттам телеграми, че трябва да бъде подкрепена усилията на тази група държави, които се противопоставят на Германия, тъй като тя е главният враг на човечеството в този период. При социал-демократите има много сходна тенденция. Там пък патриарха на руския марксизъм Георги Плеханов, който е пионера в издаването на марксистска литература в Русия, първите хора, които въобще превеждат Капитала и го доставя в Русия, и тогава последователите на марксизма са го гледали като някакво светило, и той също застава на позиция, че трябва да бъде подкрепено дори руското правителство в борбата му срещу германския империализъм. Сега това може да ни изглежда странно от днешната гледна точка. И аз също много съм се питал как се стига така тези хора толкова рязко за толкова малък период от време така бързо да обърнат своята позиция. Също се случва между другото и в Германия. Там е най-емблематичен случай с Германската социал-демократическа партия, която на 4 август 2014 година гласува военните кредити, след като преди това е гласувала как в случай на избухване на война би взела точно обратната позиция на тези, които твърди. Тези хора намират сега различно обяснение, всеки е сам прав за себе си, защо трябва да направи това нещо.
основният въпрос е кой е виновен за избухването на Първата световна война и съответно коя страна би трябвало да вземат последователи на тези социалистически и антикапиталистически движения. По тази линия се разделят. Интересно е, че социал-демократи в Германия, които подкрепят своето правителство, използват сходни аргументи с тези, които, да кажем, във Франция и Русия използват да подкрепят своите правителства. И двете страни се обвиняват взаимно, че другата е основна причина за избухването на Първата световна война, тъй като се акцентира върху различни събития, съответно кое би могло да се счита за начало на самата война, дали убийството на Франц Фердинанд, дали ултиматума на Австро-Унгария, дали руската мобилизация и в зависимост от вкусовете и предпочитанията може да се намери човек обяснение защо да подкрепи една или друга позиция. Другото още по-интересно за мен е, че специално тези, които са последователи на марксистските идеи, марксизма не е строго погледнато пацифистка доктрина. Тоест тя допуска, все пак, разглежда войните като различни, допуска възможността все пак войната да бъде нещо позитивно. И именно в тези интерпретации някъде се губят героите на моята книга и аз проследявам дълго и на широко техните разисквания по този дебат. Като така изброените основни антисистемни групи се откроява партията на болшевиките, която запазва първо най-голяма консистенция, считана от началото на войната. Докато в другите възникват различни съображения, дебати, крила, партията на есерите практически представа да съществува като една организация вече към 17-та година, към времето на падането на монархията. Болшевиките, при тях така нареченото оборончество, представителите на тази партия, които смятат, че трябва да бъде подкрепена Руската империя в тази Първа световна война, за да не се случи по-лошо за работещата класа. Там има по-малко такъв елемент и може би основната причина за това е самия характер на тази партия. В годините преди войната Ленин, който е ръководител на тази все още фракция вътре в Руската социал-демократическа партия, партията на болшевиките. То също това е причината тази организация да се раздели на болшевики и меншевики. Е въпроса за партийното строителство и най-вече кой би могъл да бъде член на тази партия. Тогава, още 1903 година, по време на Лондонския конгрес на руските социал-демократи, Ленин налага теорията, че трябва да се изгради партия от нов тип и че всъщност членовете на тази организация трябва да се организира в такава строга иерархична структура. Тоест, ако системата, срещу която те се борят, е централизирана, изградена, има такива институции, има иерархия, то ние, за да я преборим, би трябвало да изградим нещо също толкова стабилно и сигурно и да се подчинява на общо ръководство и всичките членове да бъдат готови да се подчиняват на един такъв тип организации. Всъщност това в този исторически момент се оказва изключително важно, тъй като въпреки, че през лятото на 14-та година болшевиките, които се опитват да все пак да извършат известни мероприятия против мобилизацията и участват на Русия в войната, са разгромени практически поне в рамките на Русия, тъй като знаем, че много интелектуалци, опозиционери от различни направления в този период от Русия се намират в чужбина в Европа, Швейцария, Франция. На територията на Русия болшевиките са практически разгромени, са пратени са на изгнание, съдени и така нататък. Но това се оказва, че е само на пръв поглед, тъй като трудностите, които така се струпват на плещите на хората, много бързо така обръщат внимание на хората върху тези послания, които са били изказани от партията на Ленин, които продължават през различни източници, нелегални най-вече, от чужбина да се доставят по формата на различни печатни издания. И изследвайки голяма литература по този въпрос, разсъждавайки много по тези теми, това, с което аз оставам впечатление, че именно тази последователност в тези трудни моменти, дори малко, вземайки непопулярна позиция в 1914 година, там биха могли да търсят обясненията защо всъщност влиянието на партията на болшевиките нараства толкова много и защо
се случват тези събития, които се случват след вече, за съжаление, извън исторически обхват на моята дисертация, изключително интересен период между двете революции в Русия. Значи става въпрос за период от само няколко месеца между февруари и октомври, за които може да се напише отделна дисертация. Много събития се случват там, много неща се променят, много хора се връщат в Русия. И другото, с което се занимавам в тази книга, освен дейността на тези политически организации, е така наречената спонтанна съпротива на хората, които са противници на участието на Русия във войната, която трудно би могла да бъде отделена, разбира се, от предишния въпрос за дейността на тези леви антисистемни организации, които развиват тази определена дейност. Новият тип водена на война изисква и нов тип борба срещу нея. Още в самото начало в различни региони на Русия тези събития, които се случват по организиране на мобилизацията на места, не са посрещнати добре. На много места се спомнят се събитията от руската и японската война и от това как руската армия търпи поражение срещу някаква далечна азиатска държава, която до тогава се смята за едва ли не трети свят. И тези събития се смятат за голямо поражение за Русия. Тук отварям една скоба. За руско-японската война също има проблем с снаряжението. Става въпрос 1905 година. Тогава в Манчжурия, в Далечния изток, руската армия седи, преживява трудности и очаква вагон с снаряжение. Вместо това пристига вагон с икони. Нали? И се сетих във връзка с актуални събития от последните седмици. Други наши такива силови институции, които така ми напомняха на тези събития от преди 100 години в Руската империя. Така че всяко ново нещо е добре забравено старо. Това е една такава скоба. На места има проблеми с мобилизацията вече. Първата световна война, Русия е на първо място по всички показатели с огромно предимство, що се отнася до дезертьори. Т.е. хора, които напускат фронта своеволно, като те се делят на няколко групи, едните оставят оръжието и си отиват по родните места, други запазват оръжието и започват да организират някакъв тип метежи, бунтове, които зачестяват вече с наближаването на 1917 година, с февруарската революция, с всички трудности на фронта. Друго удивително нещо е, че много хора са склонни дори да извършат самонараняване, само за да избегнат мобилизация или по време на вече след като са мобилизирани, по някакъв начин се самонараняват, за да могат да не са на фронта. Друг проблем е, че все пак Русия е преимуществено аграрна държава и този мъжки потенциал, тази мъжка сила, която мобилизира на фронта, се оказва, че е необходима, освен всичко друго, и за селско-стопанска дейност в тила, който особено от втората година войната започва много да липсва и това обуславя сериозната икономическа криза и глад и недостатъци, които са се случили след това в тила. И разбира се, най-впечатляващия елемент, поне за мен, на антивойно движение, поне това, което на мен първоначално ме вдъхнови, ми даде идея да се занимавам с тези въпроси. Разбира се, това са събития на другия фронт, става въпрос за така наречените побратимявания на фронта. Тоест това са войници от две държави, които са изпратени да воюват едни срещу други. И въпреки това, в определени моменти те излизат от окопите, срещат се в ничията, така наречената ничия земя между двата фронта. Говорят си доколкото е възможно в тази ситуация да се разберат с представители на другата държава, включително си разменят различни продукти, които са характерни за едната или другата държава, шоколади, някакъв вид алкохол, подаръци. На определени места се стига дори до футболни срещи. Най-емблематичният случай в това отношение е 1914 година около Коледа, когато голяма част от военачалниците за Западния фронт става въпрос, се прибират по своите домове, но мобилизираните войници са принудени да останат. От едната страна едните войници започват на един език да пеят определена коледна песен, от другата страна другите войници чуват
позната мелодия и започват на своя език да пеят Тиха нощ, свята нощ. С определени така, колебания успяват да установят някакъв контакт помежду си и да се разберат да се срещат. За няколко дни огъня е преустановен, военните действия са преустановени без санкция на ръководителите. Играят се в футболни срещи и така наречения коледен матча на примирието. И това са събития, които аз за първи път се сблъсках с тях. Бях много впечатлен как в армията, в една институция, която всичко би трябвало отгоре надолу да бъде организирано в някаква форма на иерархия, да няма неподчинение, са възможни своеволия от такъв мащаб и това тогава, още преди да изчета толкова литература за тази Първа световна война, която имам чувство, че повече от някои участници ми е в главата, всъщност доколко била чужда за много от тези мобилизирани хора. Същите събития се случат и на източния фронт, макар и в по-малка степен, особено след Февруарската революция, включително и в Северна Добруджа, с участието на български и руски войници. В Австро-Унгария се оказва, че воюват много славяни, тъй като Австро-Унгария, знаем, тя е мултинационална империя, в която има много голям процент славянско население. Та се оказва, че представители на един същи етнос воюват от две страни на фронта. И се оказва, че много хора остават впечатление, че тази война се води не за интересите на един народ или друг народ, една държава или друга държава, а по-скоро за определени хора, които изкарват определени дивиденти от тази полза. Така на пангара на обвинените за тези, разбира се, са монарсите, които, да не говорим, че много от тях са и членове на едно семейство, погледнато реално, английския, руския и немския държавни глави. И големите компании, които произвеждат въоръжение, най-вече или други неща, но най-вече метално обработващите и военната индустрия. И това създава едни такива настроения на цялостно олевяване на цяла Европа и това ни дава едно от обясненията за тези събития, които се случат след Първата световна война. Как на много места, включително в България, се стига до това левите и социалистически партии да се увеличат в многократен размер, много пъти. Дори в България има такъв експеримент с земеделско правителство, което е иновация, която може би на други държави в такъв мащаб и в такива характеристики не се провежда. Разбира се, кулминацията е, за да не ви отекчавам още повече, избухването на Февруарската революция, която е кулминацията на всичко това, за което аз ви говорих, което съм написал в такъв мащабен обем. Февруарската революция, която избухва през март, това е заради разликата в календара, за Международния ден на жената, който е създаден в резултат на решение на Социалистическия интернационал. Става повод за стачки и демонстрации с искане на хляб и мир. Много от войниците, които са мобилизирани да смачкат тези протести, всъщност сменят лагера, побратимяват се с възстаналите работници от Петроград и работнички, много жени тогава участват в тези събития. И това обуславя един край на 300 годишната империя на Романови, която 1913 година, годината преди Първата световна война, празнува 300 годишнина и само няколко години след това, 3-4 години след това, приключва. Нещо, което изглежда вечно, приключва за отрицателно време. Това са от нещата, които са ме впечатлявали как може толкова бързо, неща, които изглеждат толкова вечни, нещо, което е било, откакто се помне баба ми, дядо ми, прабаба ми и така изведнъж изчезва. И това е причината аз да имам такъв интерес към тия събития. От друга страна ми прилича това на неща, които аз съм видял от моя личен опит. Неща, аз когато бях по-малък, се говореше за края на историята. Едва ли не, че приключва всичко. Сега се оказа, че не е точно така. Изглеждаше като абсолютен факт това нещо, така както изглежда империята на Романови. Сега безкрайна е темата за връзката между войната и участието на Русия в нея, революцията и края на империята на Романови. Очевидно съществува връзка между тях. Пак можем да спекулираме безкрайно, ако
по друг начин са били развити, били случили нещата, могла ли е била монархията да остане. Това е все пак въпрос на спекулации, не се занимаваме с научна дейност и изследване на исторически материали. Достатъчно интересно, както казах, това, което се е случило, то да бъде изследвано, да бъде обяснявано, да бъдат търсени причините за него. Това въобще като цяло е смисъл човек да се занимава с история, нали, за да разбере днес какво се случва и да знае откъде са стигнали тези неща, които имаме днес. Разбира се, историците имат малко такова увреждане, независимо от това, кой с какъв исторически етап обича да се занимава, е склонен да си го привижда в съвремето. Тези, които се занимават с изследване на Втората световна война преимуществено, са склонни да виждат тези процеси, които са били през Втората световна война и в други. Нали? Така че всяка историческа епоха, всички исторически събития имат свои характеристики и свои особености, с което бих искал да не продължавам моя монолог, а по-скоро да дам думата на въпроси и впечатления и коментари във връзка с Русия, Първата световна война и други подобни въпроси. Аз искам да те поздравя за книгата и да ти благодаря за изчерпателен начин, по който представи темата. Аз искам да насоча към един друг ъгъл на нещата, така да се каже провойните движения. Всички хора, всички политически дейци в Русия, които подкрепят участието в войната, го правят от опортунизъм и по някакъв начин лоялност към властта и да са по-близо до близка линия. Ти спомена за причините Русия се включва в войната, и това с съюзническите задължения по линия на Антантата и солидарността с Сърбия. Ако трябва по-добре да се формулирам въпроса, доколко има политически държавни дейци в Русия, които вярват, че тя води една справедлива, независимо дали от човешките ценности или от гледна точка на интересите на Русия война. И допълващия ми въпрос е, в днешно време, доколкото имаш впечатление, каква е оценката на обществото и научната общност за участието на Русия в войната? Това в Русия? Да. Добре. Това са два отделни въпроса. Така, много хубав въпрос. Аз може би не обърнем достатъчно внимание на това. Изобщо не съм останал с впечатление от това, което съм изследвал, че повечето от личностите, които заемат опортунистични, такива провоенни позиции, го правят от опортунистични подбуди. Напротив, по-скоро останал с впечатление, че смятат това нещо за правилно. Проблемът е, че това контрастира с техни заявки и политически позиции в предишните десетилетия. Аз едва ли... Става въпрос за хора, личности и организации, които преди тази война не са се радвали на много голяма така благосклонност от страна на властите, така или иначе. Споменах за хора, които живеят в други държави или се намират в изгнание. Тоест, за много малко, може би, става въпрос брой хора така взели провоенни позиции, които го правят от така някакви дребни сметки, за да спечелят някакви лични дивиденти. Смятам, че е много малък е този процент, но има други причини. Най-много от тези политически мигранти, от тази опозиция либерална или лява, живеят в западноевропейски държави, най-вече във Франция. И тази политическа установка във Франция със сигурност доказва, така, допринася. Франция все пак е държава, която им е дала на тях убежище. Нали? И в много отношения пак не става въпрос за да сме близко с властта и опортунизъм, но много от тях виждат това, което се случва във Франция, като по-скоро по-добър политически модел за Русия и се надяват, че когато Русия е в съюз с Франция и Англия победи Германия, това би допринесло за такива по-либерални и такива реформи, които биха донесли за повече свобода в Русия, възможно за тяхната политическа дейност. Така че по-скоро в тази насока голямото мнозинство от тези хора, които вземат такава позиция, според мен, от това, което аз съм изследвал, е от такива подбуди водени, от такива начин на мислене. Сега въпрос за оценката в Русия. Между другото, сега в България за Русия много се създава впечатление, че там едва ли не хората са, като някакви хора са капаци, има едно мнение, каквото им се спусне, това повтарят, но в Русия нови издания има, които имат съвсем различни гледни точки във връзка с Първата световна война и изследваните от мен въпроси. Ясно могат да се видят, нали, различните направления. Има такива промонархически
които смятат, че участието на Русия в Първата световна война е било изцяло позитивно и тези там революции и всички бунтове са случили в резултат на външно предателство, британските служби така, или немските служби, в зависимост там от вкусовете. Нали? Има така наречени февруарци, хората, които са привърженици на руския модел след февруарската революция, тази по-либерална форма на по-демократична, може би, в сравнение с монархическата. Има, разбира се, и такива историци, които са добре настроени към СССР, към Съветския съюз, които са критично настроени към руските ръководители по време на Първата световна война. Така че има доста голяма пъстра палитра. Сега прави впечатление, че нали, може би тези, които са свързани с вземащи позиции близко до властта, по-скоро, но там акцент е по-скоро върху гражданската война. Нали? Вземат симпатия на Деникин и на Колчак, на белите генерали и акцентират върху елемента на някакъв тип сътрудничество на тези, които са били революционери с други държави. Така, има различни гледни точки. Там, между другото, се издават исторически книги и литература на доста сериозно ниво. Сериозно се разглежда. Имат различни мнения хората, но дебата между тях се води, ми се струва, на малко по-високо ниво, отколкото българските историци по български. Такова впечатление съм останал. Нали? Не става въпрос за някакви ругатни нападки на лична основа, а по-скоро борба с факти и различни интерпретации на тези исторически събития. Това са моите наблюдения по този въпрос, специално понеже съм го изследвал доста. Аз да благодаря много на доктор Петров за прекрасното изложение. Аз искам да допълня по-скоро до въпроса, който зададе Любо. Точно за военните движения, кои са военни, кои са антивоенни движения и защо точно може да дефинира политиката в програма Фокусиране по време на вече започната гражданска война. И другото, което искам да спомена, тъй като за Западния фронт ви споменахте много добре, тези премири. Знаете, там съюза между Генералната работническа асоциация на Франция и Социал-демократическата партия на Германия, които са споразумени година преди самата война, да не участват в военни действия, ако се стигне до там. Тоест да призоват и двете държави да има генерална стачка. Двете партии, по-точно, да не се питат друга партия, нали? По такъв начин има ли такова нещо и в самата Русия между тази имиграция и тези хора, които отиват от Франция реално и Германия, може би, в Руската империя, тогава по време на тези военни процеси. И само да спомня, може би, за самите причини на войната, тъй като имаме така една книга, доста научна, на Владимир Ленин, който описва тези процеси, на империализма се казва, като най-висша тайна на капитализъм. Там той е доста така научно, натурално успява да обясни какви са точно противоречията реално в самия контекст на историческата ситуация. Може би да коментирате и това, дали по какъв начин има критики към тази позиция, може би. Благодаря. Да, това са също интересни въпроси. Така, за военни движения, ясно е, че нараства броя на хората, които участват в различни асоциации, които са за подкрепа на армията, доброволчество. Много жени се записват за медицински работнички. Ако това си има предвид под военно движение, има и такова. Но това, което аз по-скоро се занимавам, че вътре в рамките на тези социалистически групи, те се разцепват на половина и едните вземат позиция, тя не е толкова... Не всички са дайте да смачкаме немците, но дайте да отложим социално-класовите въпроси след войната. Това всичко са пролетарията, всичко е важно, така, нали? Но сега дайте да решим войната и после ще видим. Докато има хора, които отстояват тази антивоенна позиция във всичките тези подгрупи, и в партията на есерите, партията на меншевиките, и при анархистите, и при болшевиките. Като разликата е, че при есерите и меншевиките специално, тези, които застават на такива не съвсем антивоенни позиции, са в такива размери, че те пречат на самото функциониране на самата партия като цяло. Тоест тези дебати до такава степен поглъщат вниманието, за разлика от болшевиките, където горе-долу има консенсус по този въпрос и по-голямо ниво на централизация и на действията. Докато самото избухване на тази война се оказва пагубно от организационна гледна точка за тези организации. Анархистите, например, които никога така и не успяват да създадат една партия на анархистите, каквато е мечтата на
на Кропотки, например. Пък са в шах и в шок от самата позиция на самия Кропоткин, който пише една декларация, подписва една декларация на 16-те, която той и 16 анархисти от страните в съюзници, не от централните сили, от техните противници, че германски империализъм е главното зло и той трябва да бъде победен и анархистите трябва да подкрепят блока на Антантата в случая. Така че това може би се има преди под военни, антивоенни движения. В Русия много руските социалистически движения участват много активно в Втория интернационал. Там са разписани и в Берн, и в различни всичките конгреси, Копенхаген, конгресите, предвоенните конгреси. В случай избухване на война, какво трябва да се прави? Да не се подкрепя минимум, да не се гласуват военни кредити, да се организира обща стачка. Друга голяма роля имат те пък по време на войната с така нареченото Цимер-Валско движение. Тоест на тези, които са останали от всичките социалистически партии от Европа, които са на по-антивоенни позиции от тези, които са гласували военните кредити, се събират в Цимервалд. Те са няколко конференции, които се провеждат, които консолидират координацията между тези държави, тези социалистически движения от държавите участнички във войната, които се противопоставят на тази война. Там не наделяват, трябва да кажем, възгледите на Ленин и на болшевиките в това Цимер-Валско движение. Той не е съвсем неговата линия, не присъства лозунга за превръщане на империалистическата война в гражданска. Там не го пишат, но въпреки това болшевиките застават за това Цимер-Валско движение, което ни довежда до третия въпрос за причините войната и за произведението на Ленин за империализма. Произведението на Ленин, империализма на най-високи последни стадии на капитализма е така предвидено, че да може да излезе под псевдоним вътре в Русия. Тоест, по-късно той има идеи да го доработва, нали? Но все пак е предвидено да мине цензурата. Но въпреки това, той се позовава само на такива, както бихме казали, официални, такива общопризнати източници, в който изследва развитието въобще на капиталистическата система през последните десетилетия. И новото, което той открива, което е друга причина, правилно се сетихте за успеха на болшевиките, че той открива, че първо, че Първата световна война няма нищо общо с тези войни преди нея, но по-важното е, че света и капиталистическата система не е тази, която била преди това. И съответно тя налага нови методи за справяне с нея от негова гледна точка. Той изследва различни статистики, те са такива, не си ги измислил той, нали? Той си ги цитира от изследователи, които са били най-модерни за времето си. Това е едно от предимствата да пишеш такъв труд в началото на 20 век, че общо източниците, които са достъпни, един човек може да ги прочете в своя живот, докато сега трябва да подбира повече. Но това е изключително важно произведение, което е важно за мисълта на въобще социалистическата мисъл в цяла Европа, не само за Русия. Тоест, значението на това произведение надхвърля болшевиките и Русия. И това го виждаме да кажем, в германските събития по-късно. Ноемврийската революция, спартакистите, т.е. този пример, който е в Русия, става въпрос, разбира се, за крупния европейски капитал, който вече преминава в своята монополистическа фаза. Тоест, ако бихме могли да говорим преди това за някакъв тип свободна конкуренция, то в началото на 20 век, когато се избуха Първата световна война, това вече е нещо доста по-различно на света и капитализмът е доста по-различен. Докато много от хората, които се смятали за последователи на Маркс също, до голяма степен остават на нивото на 19 век. Тоест не виждат на новостите въобще в света около тях и това е една от причините така да ги обрича на успех. Поздравления за труда и за представянето, между другото, рядко едно представяне може да бъде много по-увлекателно, без излишни факти, така че поздравления за това. Аз всъщност имам два въпроса. Единият въпрос е основно свързан с това доколко антивоенните позиции на болшевиките са предпоставка това те да дойдат на власт, съветите да се болшевизират и след това махайки временното правителство, цялата власт на съветите и болшевиките да дойдат на власт. Т.е. за болшевизацията на съветите и вследствие на това идването на болшевиките на власт, доколко фактор с антивоенните позиции, дали това е основният фактор за идване на болшевиките на власт.
И другия ми въпрос е свързан с това, че доколкото знам, магистърската ти теза е за централните сили. Централните сили, да. Доколко позицията на болшевиките бяга на антивойните движения в централните сили, само един цитат тук от един, той каза, с цената на хиляди жертви, ние дадохме такъв мощен интернационален пример, че ето сега България, Унгария, Германия следват нашия пример. По-скоро, нали, малко конкретика на въпроса, защо примера на болшевишката революция се оказва по-заразителен за централните сили, отколкото за силите на Антантата, и дали това е защото те се виждат, че губят войната, революционното пораженчество, нали, заради това, че те губят войната, и има други фактори. Да, тук се засягат въпроси, които малко надхвърлят моята хронологическа рамка на моите изследване. Ще опитам, доколкото ми позволява възможността да отговоря. Това, което прави впечатление на болшевиките, което им спечелва симпатизанти безспорно в Русия, е последователността. Нали? За разлика от другите организации, които се провалят по този въпрос, най-малко се провалят да устояват определени позиции с определен начин на твърдост. Нали? Това, говорим за война, революции, това са събития, които предполагат военизирана едва ли не структура, която в най-голяма степен се предлага от болшевиките. Сега аз казах, че те в началото на войната търпят много сериозни поражения, т.е. почти са ликвидирани в територията на Русия, но успявайки от имиграция и по различни нелегални пътища да засилват своето влияние в навечерието на февруарската революция, всъщност те са техните позиции след най-влиятелните. Дори те не са много като брой членове. Нали? Става въпрос за мащабите на Русия, нищожно количество хора. Но до такава степен успяват да напипат какви послания и как трябва да се устояват, че дори хора, които никога не са виждали никакви болшевики никога през живота си в някакво отдалечено място, научават за тези идеи и са повлияни от тях. Това е което им спечела. Иначе съветите, това е въпрос вече след февруарската революция, друга политическа ситуация. Много събития се случват между двете революции. Ленин се връща от чужбина, от емиграция. Там има един приказен момент за начина, по който се връща. Нали, това е обект на различни спекулации. Но това е. Другото е, че те изпълняват лозунги на другите социалистически партии, които те не успяват да изпълнят. Тоест, земята на селените, фабриките на работници, това е есерски лозунг, който есерите, когато имат възможност да го реализират, не го реализират. Докато болшевиките, първото, което правят, са двете неща, са декрета за мира и декрета за земята. Успяват най-насъщните желания на голяма част от хората в този момент да ги изпълнят и може би там се търси техния успех, освен в самата структура, която казахме, че в най-голяма степен отговаря на милитаризираното време. Нали? Докато меншевиките, например, те са гледали като вдъхновение западноевропейската социал-демокрация, там с изборни длъжности, нали, публични организации, масови организации, всеки да бъде член, без значение дали участва в една от структурите и някакви такива неща. Нали? Което всичко звучи много хубаво, само че се оказва не много печелившо в тия условия, в които са в Русия. Естествено, че се разпространяват революционните идеи в места, където се вижда, че войната губи, че се губи войната. Между другото, Германия е пред фалит и това, което дава още няколко месеца на германската армия, е поражението на Русия, възможността там да се завземат Украйна, определени земи, определени ресурси да се завземат. Нали? Това до някаква степен удължава живота на кайзеровата Германия и на възможността тя да продължава да води войната. Австро-Унгария е в също много лошо положение. Голяма част от населението въобще не са нито австрийци, нито унгарци. Това е друг проблем, който е там. България също много интересна тема. Тя, за съжаление, не ни е централна тема. България полага големи усилия в Първата световна война за своите размери. Понася невероятни жертви и трудности, като българската армия е горе-долу на нивото на руската, може би и по-зле в гледна точка на снабжение, екипировка, бутуши, оръжие и така нататък. И просто в един момент не издържат след пробива при добро поле българските войници на фронта.
Другото е, че нали, трябва да се видят и местата, на които се водят тези военни действия. Те са не на територията на Германия, нали, повечето от тях, най-вече на територията на Франция и на Русия. И това също има значение. По-трудно е да дигаш революция срещу твоето правителство, когато половината ти държава е завзета, нали, от чуждия агресор. И ако си революционер, е много по-трудно да, според мен. Там се по-добре успява да изигра ролята на жертва. Франция и даже на едно място пише, че ако Жан Жорес, нали, големия френски социал-демократ, който го бият в началото на войната, ако не го бяха убили, Франция толкова убедително изглежда като жертва, че дори той, големия антивоенен деец, и той щял да подкрепи Франция, което е спекулация, разбира се. Да горе-долу, според мен, това е причината за централните сили. Просто към 17-18 година вече там положението е много зле. Да не забравяме, че все пак първо, че се взима от Русия, нали, някакво парче земя спаси, но от друга страна във войната влизат Съединените щати, нали, чието влияние се усеща вече към 18-та година. Те влизат 17-та, но за да се види реалната полза от това за съюзниците, минава известно време и вече 18-та година, когато стават тези революции, за които ме попитахте, тогава вече се вижда, че съюзниците в редични отношения са по-добре, са по-подготвени. Това. Аз също искам да поздравя за прекрасното изложение, защото на един такъв много достъпен език ни преведе едно историческо събитие, което така се оказва, че има много нюанси и всъщност тези антивоенни движения, които тогава поставят основата си, мисля, че остават както един пример и след това през целия век за други подобни антивоенни движения, свързани с Втората световна война и опитите за нейното предотвратяване. Особено като се виждат какви са последиците от Първата световна война. Наистина това, което аз ще запомня твоето изложение най-вече е тази човешката гледна точка, особено за тези войници, които ти разказа от Русия, обикновени момчета, които дори не познават флага и така не знаят защо отиват на смърт за една държава, която дори не се грижи те да живеят по-добре на нейната територия. Моят въпрос е свързан така ще се захвана точно с това, че заглавието е антивоенните движения, а не антивоенното движение. Ако може да ни разкажеш малко повече, изобщо имало ли опит за обща посока, в която да се обединят тези сили, или те така са били толкова на различни позиции, че това не е стояло на дневен ред, включително и за толстоизма може така малко да включиш. Благодаря. Да, благодаря за въпроса. Ами не случайно в множествено число, нали, в заглавието на моята дисертация, тъй като става въпрос за различни по характера им политически тенденции. Нали, от една страна, много добре се спомена за толстоистите, тези един вид тип утопични социалисти, полуанархисти, полурелигиозно мистици, които трудно биха могли да вкарани в западноевропейската рамка на политическия компас. Нали? Това са един тип групи от хора, които не са само толстоистите, има и духоборци, менонити, има такава традиция в Русия на отказ от военна служба, която е много преди Първата световна война. Тя е от въвеждането на задължителната военна служба, която не е задължителна за всички, нали, не е като нашата казарма била. Но има голям опит в това отношение. До голяма степен това не са централизирани структури и партии, които имат един ръководство и раздават директиви. Това е една друга група потенциално участници в групата на антивоенните движения, която има активност до към средата на 14-та година, първите месеци на войната. След това затихва тяхната дейност. Другата група е на либералните пацифисти, които са, нали, тогава всички държави в Европа има такива групи за мир, пацифистски организации, които изкарват още по-малко. Тоест те въобще към момента на влизането на Русия в войната практически не продължават някаква сериозна и мащабна дейност. И най-яркият пример е за Павел Милюков, който е нещо като най-важният пацифистски деец преди войната. По време на войната взема точно обратни позиции. Но така или иначе този либерален пацифизъм, той е силно ограничен до социалния кръг на хора, които биха могли да имат достъп въобще до либералните идеи в този момент в тази държава.
въобще либералните идеи най-много в няколко големи града, в определени кръгове, които се събират хора на изкуството, писатели и поети. Зинеида Гипиус също съм се позвал и на нея. Не успява да постигне практически нищо, не само, че не успява да постигне, няма връзка с другите, а доколкото е информиран за дейността на третата група на тези антисистемите, гледа враждебно към тях. Доколкото това са движения, които изразяват интересите на други социални групи. Нали. И разбира се, третата група е на ляво-радикалните групировки, в които също, както стана няколко пъти дума, се разцепват в по-голямата си част от тях и губят много силно влияние. Тоест това се отразява върху цялостното им влияние, което са имали. Забравих да спомена, че преди 14-та година някои автори твърдят, че една от причините Русия все пак да така убедително да влезе във войната е, че нали, първа руска революция 1905 година, 2 години силни турбуленции, след това има определен период на успокояване до към 1911-12 година, след което следва много сериозна стачна вълна и големи проблеми за властта. И се смята, че към лятото на, някои така твърдят, към лятото на 14-та година Русия била като ситуацията на 1905 година и този ход за влизането в войната е предприят именно за да тушира вътрешно напрежение и да го насочи навън. Така че не случайно са антивоенни движения в научен число, защото нямат връзка помежду си. Третото, разбира се, много обикновени хора нямат връзка с никакви политически организации, които по някаква различна причина решават да саботират поне личното си участие като хора и семейства в тази война, по различни причини, които аз изборих, там дезертьорство, самоотраняване, бягство от фронта, побратимяване. И какви са причините за това нещо, аз съм се опитал надълго и широко да изследвам как точно се стига до тях и до какво води в крайна сметка до края на империята на Романа. И ако няма още въпроси, или има, бих могли да преминем в неформалното обсъждане на поставената тема.